Здравейте! Днес моя мил бивш съпруг има рожден ден. Не само Христо Стоичков. Разликата е малко в годините и в полза на Стоичков. В смисъл в полза, че е по-млад от моя бивши любим съпруг. И понеже ми е скучно сама, сина е на работа, другия продава нещо на Белите брези, на Слънчеви лъчи. И реших малко да поплета пред вас. Основното е, че ще си говоря с вас. Така, първо да покажа какво плета. Ето тези терлици. Ето ги. Ето отпред са мидичките. По-руски ракушки. И от тези мидички или ракушки идва названието на терлиците. И ето тук, нали ви казах, че сина ми донесе прежде. Мотам плета. Ето това плета в момента, нали, същия модел. Мидички. Още една мидичка ми трябва. 1, 2, 3, 4, 5, понеже 6 казаха да изплета. Нали, майсторицата така казва. А тук са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Но мидичките може по ваше усмотрение да плетете от една бримка 9 или от една бримка 7 или от една бримка 5, както искате. Тук аз съм ги направила. От една бримка се изваждат 9. И това е разширението на давките. Много трудно се плете. Едно, че са два цвята и постоянно се гелпят. Едно, че ето тук колко е дълъг пластмасовото обръча е дълъг. И той, нали, се нагъва. И допълнително ми създава ангели. Много обичам тази дума. Трудности ми създава. Сега съм дошла до момента да плета най-лесната част. Отиване и връщане лицеви бримки. Като първата бримка не се изплита, не се плете, казва се крайна. Ето, взимам я първата и я прехвърлям на дясна игла. И другите ги плета. Не прехвърлям, защото при смяна на цветовете се изплита първата. Малко сгреших, сама сгреших, както казва плетачката. Те са няколко и затова в момента не съм запомнила конкретно име. Ето плета лицеви бримки. С основния конец, а той при мен е сив. Преди този терлик изплетох терлици 3 листенца и от тях имам още непродадени. Понеже постоянно ме хейтят разни, добре, че има и хора, които ме обичат, както се изразява сина ми. И
изразяват емпатия, съчувствие, похвали. Та някак си преживявам и хейта, дето от време на време ми го пращат разни и разнообразни. Та последния оригинален коментиращ ми обяснява, че можел да ме купи и да ме продаде. Пита ме колко струвам, колко тежа. И такива едни въпроси задава. Иска да ме уязви по някакъв начин. Че ли той ме храни, та ще ме пита колко тежа. И колко струвам, дали ще ме купи, ако му кажа колко струвам. Но лошото е на това, че аз съм пред вас, а вие сте скрити повечето от вас, особено хейтерите. Една снимка нямат сложена на профила си. Име никакво, някакви цифри, някакви не знам си какво, някакви английски думи ли са, даже някой път няма и думи конкретно да провериш какво означава. Но са така скрити в мишите си дупки, спокойно хейтят. Но и аз им оставам длъжна. Даже се засинявам в практиката си да им отговарям чрез кратки видеа. Даже и получи се повторение или тавтология. Получих похвала, че ги поставям на мястото им, хейтерите. Все пак не съм малка, не съм млада, научих се в живота да не си оставям магарето в калта. Поне като е в нета, имаш време да обмислиш реакция, а не ако си наживо да не успееш да отговориш подобаващо. Така. Ето сега пределям, защото тук е много остро и много трудно се плете. Затова изкарвам обръча и продължавам да плета лицевите бримки. Един шушон остана пак пределен, защото реших да плета терлици. Красиви терлици. Отделно имам друг шушон. Предели го, защото вълнената сива прежда, която си поръчвам от моя колега математик от университета, има някакви нюанси на сивото. И като го изплетах този шушон, вече нямах такъв вид сиво. Следващата пратка беше с по-различно сиво. И макар, че му казах, му поръчах, ако се получи при тебе друг вид сиво, да ми се обадиш. Обаче той проблема си е мой, не е негов. Отделно имам два шушона, не само два, различни. Но големината им е еднаква и за домашна употреба става да ги носи. Да ги на сина ми, но той ходи бос.
Казвам му, купи си чехли. И това не правят, ама купих едни чехли, като се надявах, като са големи, да ги носи с шушоните. А той вчера ми се оплаква. Не, по-точно предявява претенции, що не съм му купила по-хубави какво беше, чехли. Изглежда имаше предвид да са от плат. Аз съм му купила гумени или пластмасови, как се казват. Той беше купил за 20 лева такива. Обаче толкова неудобни. Така ти се набива петата. Явно ги е правил не професионалист, чехлар. Ето, направих едно отиване в едната посока с лицеви бринки. Остава и втория ред. Лесен ред. Както обичам, ще си намотаме така на пръста и на врата, и затова от една рускиня също получих хейт. Така както съм ги мотала тия прежде, не знам за колко часа не мога да изплета. А тя за 1 час ги плетяла и като потърсих да видя изплетен терлик от нея, няма нищо насреща. Така, сега вече, както одеве почнах изгреших, може да прехвърля първата бримка, не е изплетена, казва се крайна бримка, и после да продължа с лицевите бримки. А това прехвърляне на крайна бримка не е изплетена става, когато плетем с един и същ цвят прежде. А когато сменяме цветовете прежда, тогава нямаме крайна бримка, а имаме изплитане и на крайната. Не, че нямаме крайна, но я изплитаме. Нямаме прехвърляне на дясна игла. Преди малко гледах, може би, част от филма за Христо Стоичков. Телевизора работеше, като се наспах и го гледах и пак плаках. Моя коронен номер е да си плача на телевизия, на видео, на песни, на каквото дойде. Едно време в гимназията на сина ми, тогава и преподавах 1 година английски на 1 клас, 2 клас, и руски на половин клас, 12 или кой беше. И Недялко Йорданов сега днес ще бъде гост в Имате среща с. Той беше гост в гимназията на синовете ми и в момента и моя гимназия, където работих. С Хайгашот Агасян. И слушаме го и аз рева. Не споменах и поезията, и на поезия рева. И една съученичка на сина ми вика, що ревеш? Викам, рано ти да разбереш. Така, сега да видим тук нещо да не объркам. Ще го карам пак лице. Тук дето съм наддавала 9 бримки в средата. Я да видим колко стана. Май 14 минути. 15 отиват.
Та, да ви се похваля. Някой ме помоли да изпея "Ай да идем Яно". И аз я изпях. Но нали трябва да видя текста. И в YouTube я търсих, после изписах "Ай да идем Яно" текст, за да прочета текста, да го препиша, защото имам само телефон. Интернета си го спрях на компютър. Това го казвам, защото, нали, ако имам и двете неща, и телефон с интернет, и компютър с интернет, мога да включа за текста едното нещо и да чета оттам и да пея. И попадам на песента "Ай да идем Яно", изпята от азиатка. И си пее момичето: "Ай да идем Яно, ай да идем, ай да идем Яно в горния порой". Приписах си, изпях я и написах коментар как съм попаднала на нейното пеене. И тя взе, че ми отговори: "Аз съм, вика, французойка, много обичам България, българския, песните и уча езика чрез песните". И викам: "Къде да живееш?" Ами, вика: "Живея в София. Реших да се преместя". И аз си писах, че много чужденци харесват България, идват къде в градове, къде в забутани села, изселени, запустели, а нашите българи са пръснати по целия свят. Лошото, значи хубавото, да почнем с хубавото. Хубавото е, че плетенето ми създава удоволствие, кефи ме. Лошото е, че продажбите са нещо много тегаво. Народът ли е беден? Той, че е беден, не целия, но сигурно има и други причини. Примерно аз, като заставах до Lidl да продавам, което вече не го правя, нали, плета детски, дамски, всякакви терлици, шушони, и минават бабици до Kaufland и Lidl и казват: "Нямаме внуци", или внуците са далече, или не обичат да носят, снахите не ги обуват с терлици. Все си намират оправдание, като аз съм седнала и ги питам тези неща, но те си казват и подминават. Или изкажат възхищението си от това колко са хубави, но няма да купят. И сега е време да сменям конец сивия основен с синия допълнителен. Така, плетем крайна бримка, прехвърляме, в смисъл прехвърляме без да плетем. Следващото, плетем лицева бримка,
и прехвърляме, като конеца е отзад, без да изплитаме. Следващото го плетем лицево. Прехвърляме с водене на конеца отзад, без да плетем. Лицева бримка и така до средата на реда. Нещо огладнях. Направих си чай. Чай от мащерка и от цвят от бъс. Цвета от бъс аз лично съм си го брала, не знам преди колко години, а мащерката от сина. Той много обича да, като вземе пенсията и да купува с голям размах. Ай, тия пръсти са много широки. Но само един ден му е царството. Просто не държи пари при себе си, защото знае, че майка му няма да го остави гладен. Та купил 4 или 5 пакета чай. Майка ми и сестра ми на село имат джорджан, какво беше, мента, маточина и не могат да си ги изпият, защото и те не са много по чайовете. И сега видях, че има и мащерка, нали съм болна, тя много помага. И сина ми вика, видя ли, нали, не щеше, че викаше, що съм ги купила, сега ги ползваш. Мащерката е добре, нали, за гърло, за кашлици, не за кашлици, против кашлици, а иначе купил слез. Слез също става за кашлица. Но мен ме интересува билката, дали разхлабва. Купил и роза дамасцена. А той е като меч пух. Колкото повече, толкова повече. И нашлякал тази роза дамасцена в... Извинявам се за глагола. В тенджерата сварил тази билка и после яла, че ми трябваш. И не знам какво обвини, като го фана разстройство. Викам, какво ще обвиняш тази или другата храна? Това е розата те разслабила. Още повече, че едно време, след като раждахме и се запичахме, пак се извинявам за натуралното изказване, и ни казваха да си купуваме сладко от розови листа. Да не оправи. И другото зърнастец. Билка зърнастец. После съм купувала шоколади, в които има билки. Значи хапваш шоколад и ако си сладкаешка или обичаш сладкото, ядеш така по-множко и после пак ела, че ми трябваш. Сега аз смятам да приключа с видеото и да го кача. Плетката ще я видя, нещо да не я объркам, защото човек като говори и има опасност да сбърка. Ако ви хареса това мое видео, сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!